Здравей, радвам се, че дойде. Влизай, влизай. Няма да съжаляваш. Къс, къс. Сядай, бе, сядай, настанявай се. Кой се гледа? Нямам идея. Ами, той би стои дистанционното, няма батерии. Давай да преминаваме към същинската част. Чакай, Ромео. Тия гримове там какви са? Ами, те са на сестра ми. На сестра ми са. Ама ти нямаш сестра. Абе, това сега не е важно. Давай да мачкаме чершавите. Ама само да ти кажа, че аз няма да правя абсолютно нищо днес. Какво? Как ще бе? Защо? За какво се обляках халата? За какво се направи? Ама чакай малко, защо си ядосан? Не съм ядосан. Ама ядосан? Не съм! Ти си мислиш, че само заради той съм те извикал тука. Ама не си мисля нищо такова. Не, просто замълчи. Ало, едно такси ще искам да извикам. Да, също да Чакай малко, за къде е това такси? Ами за тебе! Ти си тръгваш, взимай си тука партакешите, взимай си чончишката и заминай. Ай, пътя!